В яслената възраст, което включва възрастта от 2 до 4 години, децата за първи път се сблъскват с целия букет от вируси и бактерии и имунитетът им тепърва се адаптира към тази изцяло нова екосистема. В тази възраст на родителите им се струва, че детето им постоянно е болно или постоянно кашля. Всъщност се счита за съвсем нормално в тази възраст децата да боледуват 6 до 8 пъти през есенно-зимния период, което означава около 1-2 пъти месечно. Много е важно тези инфекции да протичат леко, без усложнения и да отминават без да се налагат тежки антибиотични лечения или хоспитализации. Въоръжете се с търпение. Този период ще отмине, когато имунитетът на детето се напасне и се запознае с различните причинители, с които ще се сблъска. Това, което можем да направим за детето ни, е да му осигурим достатъчно сън, разнообразна диета, физическа активност, разнообразно хранене, за да можем да осигурим на имунитета добри градивни елементи, за да се справя с тези инфекции. Важно е да не водим нашите деца болни на ясла или в други детски колективи, когато са болни, за да можем да позволим имунитета им да се възстанови напълно след едно такова боледуване. А и друго много важно е, че хремата и кашицата за нашето дете, една обикновена настинка, може да означава тежко боледуване за някое друго дете, което е по-предразположено. Така че не забравяйте, яслената възраст е една особена възраст, в която детето се сблъсква с нови причинители и е нормално да боледува малко по-често, докато се напасне имунитетът му.